Най-малко три са жертвите на атаката в Утрехт. А ранените са девет, трима от които са с опасно за живота. Това съобщи Reuters, като се позовава на информация от кмета на града Ван Занен, който публикува съобщение в Твитър. Кмета допълва, че не може да се изключи наличието и на повече от един нападатели. Полицията е започнала мащабна акция за издирването и задържане на 37-годишният Кьокен Танис, както бе поправено името му в последното съобщение на властите, цитирано от телевизия NOS. Той е от турски происход и е живял в Утрехт. Тежко въоръжени полицаи бяха забелязани до сградата близо до центъра на града, където стана стрелбата. Властите отправиха и апел към гражданите: ако забележат този човек, да сигнализират на спешен телефон на полицията. Не го заговаряйте и не го доближавайте, казват още от полицията. Репортер на холандска медия е бил в района, където е жилището на Турчина. Живеещи там твърдят, че е с нестабилна психика, но едва ли е терорист. Танис по-рано е бил задържан от правоохранителните органи на кралството по подозрение във връзки с терористичната групировка Ислямска държава, съобщава турската редакция BBC, позовавайки се на турски предприемат, живеещ в Утрехт. Преди няколко години той беше задържан по подозрения с връзки с ислямска държава, но след това го пуснаха. Той не беше част от турската общност Холандия, а по-скоро беше самотник, твърди цитираният източник.